козле, аз измислям игрите и замествам мама, когато я няма вкъщи. Ау! Отваряйте веднага вратата, козлета. Ау! Не, няма да отваряме вратата, каквото и да ни казва. Не. Вълкът повикал, потропал на вратата и накрая нямало какво да стори. Отишъл си. Минало време. Един ден козата отново решила да отиде на пазар. Не, мили мои козленца, намислила съм на всички ви да купя червени бутушки. А вие нали помните какво съм ви казала? Не отваряйте на никого вратата. И станало нещо много неприятно. Козлетата разбрали, че вълкът ги излъгал, но било вече късно. Ме! Вълкът падна в кладенеца! Вълкът падна в кладенеца! Вълкът падна в кладенеца! Не! А сега вече може да си играете на воля.